Какво става, кюфтенци? Днес сме си цикали. Искаме да от всички игра. Май, смут, бе. О, всичко е перфект. Та си грана, изо сега знае вече. Бърсаме, ама... Не, не. То по-лесно мога да стане. The fuck? Yeah, чакай. Ама... Какво стана? Той е латък след тия телепорти. Я дай да видим как е. Сега ги е допишно. Тура е той капан, не? Ай, малко по-бързо. Този дърт е тук. Няма никой. Какво правим се? Ама, скрица. Ето я бабата. Мърша! Ето. Не е дърта. Айде бе, дърт. Бабата умре. I see you. Ето ключата. Е, аз не мога го взема. Ето ключата, мерче. Секюрити ключата, не мога да ще... Че да откъде? Къде го метна там? Секюрити ключата, не секюрити. Хеликоптер. Право тя. Опа, схемички. Тя така. Охо, ето им там. Май. Не, не дам ти така. За какво ми е това нещо? Па. Оле, че ме изкара кога. То за колко успява за 20 секунди? Чай, сега ще гнем.
Някакво. Да видим. Тук ти дори да тук не. Баби, тя в сега не видя. Опа, някой. Дай. Майка че, махни са, баба! Дай, бе! Мрата е. А, не, какво е телефон? Спонсорвата. То нищо няма се чува сега тъпата игра. До сама. Дами и господа, завръщането ми е малко. Но няма се откажа. Никога няма се откажа. Бабата Саши и... чупя краката. Мръша! Ето го дъртя! А бабата? А, давай, добре. О, направо пускам с контакт. И двамата. Първи. Стиги. Върша. Опа! Вето по нато. Ще не бъде. Хеликоптери, бе. Тя може да е така да ползва. Това е точно, бе. А! Какво? Нищо изчезна. Аре, мърде, бе. Я, дай, дай, видим тук път. Трябва да съм сигурен. Тук зали виж там. Бързо. А, е, на майка ти поставя, къде има виждаш човек? Къде са? Опа, само ти не виждаш. Не, не, така поставя. Оле, ту с хитъра. Ай, бега! Оле! Все ти е звуча. Я сега как да избегам от към. То е много трудно с двамата човека. Ага. Т
Те пичовете нещо плаха да свирят на пианото. Е, какво да правя тук? Искам действие, искам прогрес. Като е... О, майка си бе, аз се знае хора. Дай, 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 му. Опа. Да, бават. Този дялото изобщо не е заплащателно, обаче. Ти ко са менката? Не сега кога гледа там. Аля, те спусаха радост. Къде си? Масна, замахам. Оле! Искам да се... Това е шанса. Това е шанса. Това е... Oh, fuck. Това е шанса. Тук телевизора нещо няма. О! Кой ти има? Аля, ти върху ме. А, там е нещо. А, тук ли? Това се... Че, че... Опа! Бързо. Бързо. Тази бата сега не мога да правиш. Ай, ара. Е, можеш се, махни се. Чи бабе. А, сега бе. Този дялото не е бъде. Не е речко, не е пристъпно. Але, камерата бачка. Але, готов съм. Аре, дай ми. Майка ти шипа. Да лягаш. Къде дър така? Е, мага, аз мога. Ара, бе. Тук сме чуваме. Ара, бе. Е, ара. Какво стана? Не, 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 не. Това мога да пуска?
Oh, мать тебя. Право перестанет. А, это конечно. Чи бабе! Ех, тъпа да, тъпа. Тък му го стреля. Не, ако умре още един път, ама хамта си. Те пичуят за кума, бият пак ма пускат. Който я, който сега, за кой ми ето нещо? Няма го взема. Кой има тук? Ти сега ми обрая работа. Тук дъртака спи. Бабата не е. Ай, у крака ще гърмя. Дай, дай го, дай го. Да, тош по шкафа ще отиде. Ще отиде. I'm hungry. Така ли си? Какво е хунгри? Да, придърта ли? Опа!
нещата. Изводи, ти ли си, бе? На тази вода как да я спраша? Е, са гръмна. Тари ли си? Къма не? Опа. Помпа. Помпа. Аре бе, моля ця, где... Ау! Чукам. Ама. Виждам се ме, бе. Ай, това. Бобата, е, ти сме направиха това нещо. Опа. Ам дялото? Дялото не е ли той тук? А, е тук зад газе. Ама, какво правиш, бе? I see you. Двамата тук, виждам. Бабата, какво правя? Е, мършата, да не му даде ти месо от сега. Абе, да ти му... Ага, майка ти си бомбра. Аз кога да играя? Махни се от тук, бе. Махни се, бе. Е, овце умрява. Тук, бе. Ти знам как. Това е мер моето бучино, да. Мала са, ако се умре още един път, не знам, махам. Снимам. Няма да играм. Абе, не ги е че е, да. Да, е дори на цели. Сега пускам с пункта чест. Да, този да атака, ако така. Цъкам, цъкам, много ли цъкам? Мале. Трябва ми пиштова. Е, къде изчезна? Тъжко това е гава. Не си имаш да жена, кънчайте! Дай го. Да, много това. Тук е вътурен от това. Този ключ обаче не разбрах къде от си security, security. И той бучи, тако правим се. А, ето бе. Ма, уил, някакъв работи. Тук не аз ли? Къде беше той? Я долу е, така. Така не е. Така не е, ще тъй хеликоптери. Така не е, така не е. Къде беше той, бе? Тук е в Кенефа? Не, който? А, ето бе. Опа. Ето от чак горе. Ето. Ето къде беше той, бе? Ето бе. Аре, бе. Давай. Но ваша бута масите. Айде. Първия. Само да не ми скочат това. Значи първо бабата. Е, Виктория, обезя. Е.
get too dirty at me. Тук че не чува. Вот, о! Ого! На майка, что-то махнулся от меня. Бабо, махнись. Опа! Куч! Надо же. Махнется от камеры. Нет, как банка? Не меня сейчас Матрахи? Схема? Брат, стигай, как все ты сразу. Que é isso? Oh, meu Deus, já tem asa na prova de pedra no bosta de Mac. Ah, o bagger. Бабата е часа да ми се вмери. О, не, аз умрях тук, брат, къде да отида? Не, това стига много дълго стан. И това ще е всичко за днешния епизод и да, довиждане. Чао.